Уважаеми министър Фидан, добре дошъл. Добре дошъл от България в София и в Министерството на външните работи на Република България. Искам да започна, казвайки много ясно, че Турция не е само наша съседна страна, а приятел, съюзник в НАТО и стратегически важен партньор. Ние не само имаме общи инициативи, не само развиваме отношенията между сънародниците ни, които живеят в нашите две страни. Ние споделяме обща отговорност за мир, стабилност и сигурност в Югоизточна Европа и Черноморския регион. Двустранният ни диалог се основава на добросъседство, сътрудничество, взаимно уважение и общи интереси. След посещението ми в Анкара през август, днес се радвам, че посрещам министър Фидан в София. Тази визита е послание. Послание за волята да надграждаме постигнатото, но и да дадем общ отговор на днешните регионални и глобални предизвикателства. Защото вярваме, че общите предизвикателства можем да превърнем в възможности. Възможности за страните ни, за хората, за икономиката и бизнеса. След днешната визита искам да споделя, че ще бъде създадена експертна група енергетика и климат. А Министерството на външните работи ще координира дневния ред и съвместната работа. Искам най-сърдечно да благодаря на президента Ердоган за поканата за визита в Турция след март. Искам също толкова ясно да го кажа. България винаги е подкрепила и ще продължи да подкрепя европейския път на Турция. Затова приветстваме съвместното предложение на Европейската комисия и Върховния представител на Европейския съюз от месец ноември миналата година за активизиране на отношенията Европейски съюз-Турция. Позволете ми да отбележи няколко ключови стратегически теми, които днес бяха в центъра на добрия диалог. Като съюзници в НАТО ще развиваме партньорството ни в стратегически области. Имаме добри примери. Примери са създаването на съвместната противоминна оперативна група в Черно море между България, Румъния и Турция. Охраната на въздушното пространство в рамките на интегрираната система на НАТО. Приветстваме одобряването от президента Ердоган на протокола за присъединяване на Кралство Швеция към НАТО. Освен това, темата миграция е изключително важна. Сътрудничеството между България и Турция в областта на миграцията е от особена важност не само за България, а за целия Европейски съюз. Доброто и активно сътрудничество в борбата срещу нелегалната миграция, бързият обмен на информация, защитата на общата ни граница ще продължи и в бъдеще. Освен по теми сигурност и отбрана, днешната среща даде стимул. Стимул за развитие на сътрудничеството ни в ключови сфери. Сфери икономика, търговия, транспорт, инфраструктура, инвестиции и туризъм. Радвам се, че темите иновации и научни изследвания стават важна част от нашия диалог. Още веднъж поздравления за първия турски астронавт, излетял с екипажа на мисията AHX-3 към Международната космическа станция от Космическия център Кенеди в щата Флорида. Вярвам, че чрез иновациите и инвестициите в иновативни предприятия ще допринесем за развитието на регионите и ще подкрепим това ново поколение от иноватори, което може да донесе ползи за всички наши граждани. За нас е важно да подкрепяме талантите в нашите страни. В областта на културата и образованието имаме добро сътрудничество и директни контакти. Опазването на културното наследство и сътрудничеството в рамките и на подкрепените от ЮНЕСКО инициативи са важни. В този контекст приветстваме намерението на Република Турция да представи многонационално досие за културата на киселото мляко и ще срещне нашата подкрепа то да бъде признато за нематериално културно наследство от ЮНЕСКО. От наша страна ще оценим подкрепата на Република Турция за създаването на регионален център за подводно културно наследство със седалище в България. Уважаеми министър Фидан,
Добре дошъл още веднъж в София, в България, в Министерството на външните работи и благодаря от сърце за открития, конструктивен и вярвам истински ползотворен диалог и сътрудничество. Благодаря ви. Değerli basın mensupları, ben de değerli meslektaşıma çok teşekkür ediyorum. Уважаеми представители на медиите, аз също благодаря за любезните думи на моя колега. В началото на моето изказване бих искал да благодаря на моя колега за гостоприемството. Наистина има едно много топло гостоприемство. България, която със своето географско местоположение от голямо значение по отношение на енергийните и транспортни проекти, е значима страна, надежден съсед и силен съюзник на Турция и България. Днес повече от всякога се нуждаем от разумни политики, които дават приоритет на сигурността и стабилността в нашия регион. Като страни от региона ние трябва да задълбочим и засилим сътрудничеството си. С това разбиране на днешните ни срещи обсъдихме нашите двустранни отношения от всеки аспект. Имахме задълбочен обмен на мнения относно извеждането на нашето сътрудничество в нови области. Предадох и молбата за посещение след март месец. Също така бихме искали да проведем заседание на съвета за сътрудничество на високо ниво и по този повод изказах нашето виждане. Двустранният стокообмен надхвърли 7 милиарда долара. Бихме желали да постигнем целта от 10 милиарда, възможно най-скоро, съвместно с наши общи усилия. Имаме важни, значими компании, които имат инвестиции в България. Те развиват дейност в различни сектори, от стъклени продукти до алуминий, от енергетика до автомобилостроене. Почти целият си износ Турция осъществява за Европа по сухоземен път през България. И поради тази причина сме в постоянен контакт с българските власти, за да улесним преминаването на границата на нашите камиони. Разговаряхме и продължавахме разговорите с госпожа министъра по този въпрос и днес го засегнахме. Като споделихме нашето очакване в най-скоро време да се мине към стандартната практика. Ние работим също за разнообразяване и укрепване на нашата стратегически важна транспортна връзка с железопътен транспорт и РОРО. България е също така основен маршрут за нашите граждани, живеещи в Европа. И най-вече през летните месеци работим съвместно за намаляване на това натоварване. Имаме сътрудничество с България в областта на сигурността. Във време, когато сме изправени пред предизвикателства като тероризъм и незаконна миграция, всички наши компетентни институции си сътрудничат с българските си колеги. Уважаеми представители на медиите, турското и мюсюлманското население в България е друго важно измерение на нашите отношения. Благополучието и спокойствието на нашите сънародници в родината им България винаги е било един от приоритетните въпроси за страната ни. По този повод поздравявам от все сърце нашите сънародници. Отдаваме голямо значение на реставрацията и съживяването на нашето културно наследство в България по начин, който да отговаря на духа на сътрудничеството помежду ни. Още веднъж посочих, че сме готови да работим заедно с България по този въпрос. Днес с госпожа Габриел имахме възможност да обсъдим регионални и международни въпроси, най-вече негативните ефекти на войната в Украина, мерките, които биха могли да бъдат взети. Обменихме мнения по тези въпроси. Ние сме две съседни страни, които имат излаз на Черно море. Сигурността и стабилност,
от жизненно важно значение за страни. Отдаваме голямо значение на това, войната в Украина да не доведе до, до засилване на напрежението в Черно море. Работим, продължаваме да работим и с международните организации, с Обединените нации. Нашият Türkiye, Bulgaristan ve Romanya arasında Karadeniz'de mayın karşı tedbirleri görev grubunun kurulmasına ilişkin mutabakattan memnuniyet duyuyoruz. Bölgesel güvenlik işbirliğine Румъния за създаване на противоминна военноморска група в Черно море. Това като крайбрежни страни, ние разглеждаме това като важна стъпка в съответствие. Ние ще продължим да прилагаме стриктно конвенцията от Монтреал. По този въпрос не може дори да се мисли, камо ли да се обсъжда. Завършвайки своите думи, бих искал да благодаря на госпожа Габриел за искрането и гостоприемство към мен и моята делегация. Благодарим за вниманието. Програмата на министър Хакан продължава с други официални срещи и събития.